Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео, освен че ще помръзнем малко на студа, докато си правим домашно опушена скумрия, ще ви кажа и как може да спечелите уред за опушване на месо от нашите партньори Ита България. Рецептата е изключително проста, но както знаете, пушената скумрия не е за изпускане. В края на видеото ще ви покажа и една-две идеи как може да я използвате в последствие. Тук пред мен съм приготвил всичко необходимо за опушването на скумриите, приятели. Както виждате, само 3 съставки. Рибата, морска сол и малко захар. Всъщност за това сухо мариноване съотношението на захарта и на солта трябва да са 1 към 2. Тоест, ако сложите 100 грама захар, трябва да сложите 200 грама морска сол, като е хубаво морската ви сол да не е от най-едрата, а малко по-финна. За съжаление, аз не успях да намеря тук на село и съм взел обикновена, но мисля, че пак ще се получи доста добре. Слагам си едни ръкавички и започвам с почистването на рибата, като аз ще й премахна и главите, тъй като в последствие дори да ги опушите не стават за ядене, а и котките трябва да намажат малко. По принцип може да помолите и в рибарският магазин да свършат тази работа вместо вас, но е изключително лесно и в домашни условия, просто с помощта на малък остър нож разпорвам рибата корема, след което зад ето тези перки прерязвам и сега, когато издърпам главата, би трябвало тя да излезе заедно с почти всички вътрешности. Ако останат, ето по този начин се изваждат. Тук, където е гръбнака, има съсирена кръв, която в последствие ще измие много добре с студена вода на чешмата, защото тя придава горчив вкус на рибата. Повтарям същото нещо и с останалите риби. В каналът ми вече има 2 видеа с печена скумрийка в домашни условия. Там също съм показвал това почистване, така че е изключително лесно. След като почистих рибите, трябва да ги изплакна много добре с студена вода. Се премахне изцяло кръвта. Ето тук отстрани по корема има и едни сиво-черни ципи, които също е хубаво да се отделят, защото според мен поне придават неприятен вкус. След като рибата вече е изцяло почистена, мога да смеся захарта с морската сол и оставя да я натъркам, след което я оставям за около 45-50 минути в хладилника да се маринова. През това време солта и захарта ще изтеглят по-голямата част от влагата от рибата и ще се стегне месото много добре. След което вече може да преминем към нашето опушване. Рибката вече се маринова, така че сега мога да я изплакна много добре с студена вода. А тук вече съм си накиснал и буковите трици, които ще използвам за опушването. Може би виждате, че самата риба малко се е постегнала и се усеща вече по-плътна, благодарение на солта и захарта. Ако имате възможност и време, може да оставите вече измитата риба за 2-3 часа навън вятъра да я издуха и да подсъхне много добре. В противен случай можете с кухненска хартия максимално добре да попиете влагата. Тук вече съм подготвил пушилната, която загрява. Температурата, на която ще пуша рибата, е около 100 градуса. Триците вече хубаво са се накиснали и мога да сложа рибките на трейчетата. Тъй като тук, за разлика от принадениците, нямаме нитритна сол и други консерванти, освен солта, директно зареждам рибата на 100 градуса. А понеже опушването й ще е доста кратко, около 2 часа, директно добавям и триците. Тоест пропускаме темперирането, което е както при месата, които се пушат доста по-дълго. Затварям и след маничко само ще си донеса едно канче топла вода, за да сложа отдолу в трейчето. Благодарение на него ще контролираме по-така прецизно температурата. Водата е важна не само защото парата помага да се отложи пушека по продуктите, но и защото създава една бариера от нагревателя към тях, която не позволява прекалено бързо да се сготвят и да се изпекат, а да има достатъчно време да се опушат.
Докато рибата се опушва, имам възможност да ви разкажа как може да участвате в играта с награда една такава пушилня с включен електрически нагревател и дори букови трици за опушване от нашите партньори ИТА България. Всичко, което трябва да направите е да оставите коментар отдолу под това видео и да го споделите с всичките си приятели, за да могат и те да участват. След 10 дни аз ще изтегля победителят, който ще може да се радва на страхотни домашни мезета от този опушващ уред. В канала вече има няколко страхотни рецепти на тази пушилня, линкове за тях ще намерите долу в описанието. А ако искате да разгледате какви други варианти има пушилнята, може да влезете в сайта на ИТА България и да разгледате. Рибата вече прекара 2 часа в пушилнята. За разлика от при свинските опушвания, тук не мога да ви дам точна вътрешна температура, която рибата трябва да достигне. Не поради друга причина, просто измерването е особено трудно. Затова трябва да се водим по външния ти вид. Отвън цветът е прекрасен, точно като на опушена скумрия. И месото, когато го дръпнем, трябва да пада от кокала, вътре да е побеляло много добре, т.е. рибата да се е сготвила. Така че мисля, че моята е абсолютно готова. Затова смятам да я вадя и да си направя един сандвич с нея. В парника на баба Драга вече има хубав пресен спанак, както и салатки, затова реших да си откъсна няколко листенца. Към салатката добавям един настърган морков и ги овкусявам просто с зехтин, лимонов сок и малко сол. Взел съм си и хубав хляб, който също поръсвам с зехтин. Нарязвам си и малко домат, защото според мен много добре си подхожда с скумрията. Всички знаем за рецептата скумрия с доматен сос. Слагам си спанака, както и салатката, малко червен лук. Получава се наистина един много вкусен сандвич. Рибката, приятели, не просто изглежда уникално, но и на вкус се е получила чудесна, тъй като докато си правя сандвич я опитах, разбира се, осолила се точно колкото и трябва за 45 минути. Захарта, между другото, в началото не ви споменах, но тя има функции, освен да изсуши рибата, да помогне за нейното изсушаване и стягане, също така и за цветообразуването, както може да видите, получила се с чудесен цвят. Сега ще разкъсам и една риба, за да ви покажа, че наистина се е сготвила много добре и отвътре. Може да видите, че костта излиза без никакъв проблем и рибата е, освен опушена, и много добре изпечена. Прекрасно мезе за всякакъв вид алкохол, който предпочитате през зимата или пък за добавка към сандвичи, салати и други ястия. Искам отново да ви напомня, че може да участвате в играта ни с награда уред за опушване от нашите приятели ИТА България, като оставите коментар отдолу под това видео. След 10 дни ще изтегля печелившия и той ще може да си приготви същите страхотни мезета. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще ви очакваме отново в следващото видео, когато пак ще приготвяме нещо вкусно. На здраве, колега, взимай си твоя сандвич и да нападаме. Чао, чао!